За мен просто е нещо уникално да си допусна олимпийски шампион по вице-олимпийски, но за мен той е със статут на олимпийски шампион, когато се Иван Маринов и Ангел Ангелов. Имах удоволствието и честта да работя с него като треньор, за Ангел Ангелов става въпрос. Също така, това състезание беше наистина моето състезание, защото всички